Здравейте, дами и господа! Днеска ще кажа един интересен фокус с карти, който лично аз съм го измислил. Сега нека да започнем. За този фокус ви трябват по-малко карти, ако искате цялата тести няма значение. Така, нека да започваме. Отделям малко карти от тестото. Ето. И сега развявам ги. И сега асистентът ви някой да избере някоя карта, например тази карта, ето, разгледайте я, внимателно ето. И сега събираме тестето, слагаме го по средата, може да разбъркаме. И сега започваме по този начин. Ще отварям карта и ще кажа кога ще дойде нашата карта. Така, да започваме. Няма да я нашата. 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 Ще бъде нашата карта. Ето я. Много лесен трик. Ето как се правим. Без никакви фалшиви разбърквания, каквото и да е. Вземате с някаква част, може и цялото тесте да използвате. Но за по-лесно аз отделям няколко карти. Ето. И сега развяваме картите по този начин. И асистентът ви избира някаква карта. Например тази, ето, десятка пика. Ето и как става. Събирате. И като дойде по този начин, гледате тази карта, която е в момента шестица пика, слагате я по този начин и без никакви фалшиви разбърквания, разбъркате както си искате. И сега започвате. Няма да е нашата и за шестицата, пак няма да е нашата, няма да е, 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 няма, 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 няма. Господа, сега ще е нашата карта, десятка пика. Гледате тази карта, ето отново мога да ви демонстрирам. С по-малко карта ще взема, защото много търсихме. Ето по-малко карта ставих. Отново правим по този начин. Вземаме някоя карта, например Валес Партия. Слагаме, остани, събираме. И гледате тази карта, която е Поп с Партия. Слагате по този начин, без никакви фалшиви разбърквания, както искате да разбърквате. Сега започваме. Няма да е. Ето Поп с Партия. Значи след нея следва нашата карта, която е Вале с Партия. Много лесен фокус. Благодаря, че гледахте. Да не ви хареса фокуса, който съм измислил. Нови срещи.